Здравейте, people! Айде, почвай да си пееш! Трове гонят ме през нощните клади, а кусачи разбират безпощадна душата ми млада. Танцевали мъците. Хай, хай, хай! Deutschland, Deutschland, Deutschland! Разкарай от тука, бе! Какво си ти, бе? По-фолк, ма... Пуснига! Айде, почвай да си пееш! Песемеси, ашчана, песемеси, лай... Лихли биди хонда ха, ла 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 ле хонда ха, ла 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 ле хонда ха, ла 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 ле хонда ха, хонда ха, лайла, ла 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 ла. Разкарай се! Мисля, че няма да стане. Йо, гаф номер 1. Music I love is the best. Тъпите диките, които не могат да пеят. But you put on quite a show, really had me going. Now it's time to go. Да, благодаря, довиждане, пускаме VR, чао. А вие къде се намирате? Sort of finally close. Аре, чука, добре. Ето и тази част. Музика до 3. Няма да е свестна. България, аз гласувам да изключиме Анелия. Много си зле, честно. Майко, жени нещо на турски. Дючата са. На мен ми омръзва от такива идиоти. Коракито фую. Мой дави тая. Мамите много да си позволявкате. Водим в някоя квартална кръчма и поръчвай. Пей за мене и съдби заради мене всичко живо. Само по... BTV! I hold you in my arms. Would you take the pain away? Които се правят на известни личности. Thank you for all you've done. Forgive you all mistakes. Shady lady, I would desire. Браво! Естествено едни аплодисменти за нас! Аз с такова държание няма да работя.